Здравейте, ето ни и у нас. Днес снимаме от столичния зоопарк. Марк още няма 3 месеца, но вече посещава животните в зоологическата градина. Много му е интересно, вече се заглежда. Интересно му е всичко, което се движи. Видя и животните, но не бих казала, че все още осъзнава какво е това, но определено му е интересно да гледа. Най-така обича да е в такова положение, че да може да гледа напред. Не му се седи вече изобщо в количката. Иска само да е изправен и да гледа напред. Най-интересното пък, което така забелязвам в неговото поведение, е, че вече иска да седи седнал, което така много ме очудва и озадачава, защото знам, че дечицата на около 5-6 месечна възраст така вече могат да седат седнали. А той е постоянно, като седи в количката, така леко при повдигната облегалката и постоянно се напъва така на коремните мускулчета, се набира и успява до седнало положение да се изправи, което така за мен беше голяма изненада, защото с Алек не ми се беше случвало така да прави. Не знам, при следващото ни посещение при лекарката ще споделя това с нея и ще питам как да процедирам и какво да правя, защото той е още много маничък. За да седи седнал, определено изявява такова желание. И така, ще видим, но за сега удържаме положението и това е компромисен вариант, така като го сложа в кенгурото и гледа напред. Иначе Марък се чувства много добре. Вече мога да се похваля, че нощем спим повече време, прави доста голяма пауза между храненията. Дори и тази вечер много ме очуди, защото последното му хранене беше към 8:30-9 вечерта и след това се събуди чак към 5 часа сутринта, което си е доста голяма пауза между храненията. И така ни остави ние да отпочинем, да отморим и да се заредим с нови сили за следващия ден. Бях ви обещала да споделя как се чувстваше Марък след пневмококовата ваксина, която му поставихме миналата седмица. Сега, мам. Писнах овено. Добре, мам. За разлика от предишната, която поставихме пентаксин, когато имаше зачервяване и болка, сега нямаше никакви такива странични реакции и наистина Марък се чувстваше много добре. Така аз бях леко притеснена да не би отново да се появи такава раздразнителност, такава болка, зачервяване, но беше добре. И така, след около 10-15 дена ни предстои следващата доза пентаксим, която се прави на 3 месеца. И така, смятам, че може би да, тогава пак ще има някакъв такова локална реакция, но вече знаем как да се справяме с реванолови компресчета. И така, като цяло вече все още го кърмя Марк, но съжаление кърмата ми вече не е чак толкова, нямам чак толкова много кърма и се налага от време на време да го дохранвам, особено вечер, за да може да изкара така по-дълго време нощта без да се храни. И така, но пък колкото има толкова, крайна сметка, важното е да има все пак някакво, опа, кърмене. За съжаление, тук някакви оси се навъртат около нас и го пазиме Марк да нещо да не му се случи. Прекратявам репортажа. И така, това е за сега от нас. Чао от нас, дечковци, и до следващия път.